Кажете, какви са проблемите с сметището, което ще се строи в Самоков и защо сте тук? Ние разкриваме все повече и повече нарушения. Оказва се, че преди последното съдебно заседание от Министерството внесоха доклад 2 дни преди заседанието, който е правен последния месец. Мисля, че с ваш телевизионен екип ние лично го видяхме това нещо. И този доклад това е ново, абсолютно ново изследване и тогава възниква въпроса как от Министерството са одобрили тази площадка, след като доклада се прави 2 години след това, след одобрението. Има одобрена площадка, ние можем да го докажем с документи, за която е платено пълно проучване, абсолютно без никакви забележки тази площадка и без да има противници на изграждането на това място от страна на обществото и въпреки всичко площадката е сменена на 800 метра от Самоков. Новия доклад също е изпъстрен с неточности. Упоменато е, че река Искър се намира на 3 км, тя е на 800 метра. Вие сами видяхте за какво става дума. До какво ще доведе едно такова сметище на това място? Това е геноцид срещу жителите на град Самоков и близките села. 320 декара, най-голямото сметище на Балканите с възможност за разширение, както те го казват. В непосредствена близост до населено място ще отрови въздуха на Самоков и водата на София. Това съм абсолютно сигурен. Добре, защо според вас се прави това от Министерството на околната среда и водите? Защото има открито находище на Габро, голямо находище на Габро под ново избрания терен. Главболгарстрой, като дежурен печеливш обществените поръчки в Самоков и общината,